Обратно у нас. От 3 май не можем да продадем имота или колата си, ако имаме публични задължения. Тази проверка при нотариусите обаче доведе до хаос, разказват самите те. Хората масово се оказват с неплатени глоби към КАТ, държавата или общините и вчера се е налагало да бъдат връщани. Това се получава, защото нотариусите вече задължително в реално време проверяват по електронен път дали клиентите им, продавачи на имоти или коли, имат неплатени публични задължения. Вчера беше първия ден, в който са введени измененията в ДОПК. 50% от клиентите бяха с задължения. Какво означава това? Това означава, че се спъва граждански оборот по този начин. Хората, само двама се отказаха от сделка, защото им бяха много големи задълженията и не поискаха купувачите съответно да заплатят тези задължения, защото го има като възможност в закона.